Напрежение в парламента след въпрос на Възраждане за авария в АЕЦ Козлодуй и още. В актуализацията на бюджета се предвижда увеличение на заплатите с до 20% за сектор отбрана, МВР и Министерски съвет. Служители на затворите протестират в някои градове на страната с искане за увеличаване на възнагражденията и за допълнителни назначения. 100 дни война в Украина. Тежка остава ситуацията в Северно Донецк. Водят се улични боеве. 80% от града се контролира от руснаците. Посетител у нас на обяд започва. Добър ден! Скандал в Народното събрание. Имало ли е инцидент в АЕЦ Козлодуй? От Възраждане съобщиха за пожар. Управляващите отхвърлиха това твърдение и призоваха да не се всява паника в обществото. Днес коалицията ще разглежда и актуализацията на държавния бюджет. От парламента сега включваме Милена Кирова. Добър ден! Добър ден от Народното събрание. Действително, днес след обяд коалиционните партньори се събират на експертно ниво, за да обсъдят актуализацията на държавния бюджет, като по-рано тук вицепремиера и министър на финансите Асен Василев не каза какви са параметрите на приходната и разходната част на актуализацията на бюджета, с какви срокове се ангажират коалиционните партньори, вижте. Очакваме също така, в зависимост от разговорите, следващата седмица по някое време трите законопроекти да бъдат приети от Министерски съвет и да влязат в Народно събрание за разглеждане, като разглеждането би следвало в рамките на един месец да може да приключи. Това, което предвиждаме към момента е бюджетното салдо да не се променя, т.е. дефицитът да си остане, както е прият в оригиналния закон за бюджета, 4,1%. Миналата година, знаете, при един доста по-разнороден парламент, актуализацията мина за около 2 седмици и половина, така че би следвало да има достатъчно време. А иначе по-рано днес приключването на планов ремонт в АЕЦ Козлодуй предизвика напрежение между Възраждане и управляващите, като от партия Възраждане обявиха за възникнал пожар в атомната централа. Управляващите веднага опровергаха това твърдение и призоваха да не се всява абсолютно никаква паника в българското общество, като казаха, че хората трябва да бъдат спокойни. Разбира се, разкритикуваха действията на Възраждане, като казаха, че това дори граничи с престъпление, вижте. Регистриран тежък инцидент, който е застрашил ядрената безопасност. В края на месеца завършва планов ремонт на един от блоковете. Възниква пожар, много тежък пожар, след разлив на масло. Няколко стотин литра масло изтичат от главната циркулационна помпа. Помпа номер 3. Възниква пожар и от тук започват голямите проблеми, тъй като това е в един от най-неврологичните центрове в ядрената ни електроцентрала. Не съм получил никакъв такъв доклад, че нещо се е случвало. И съответно предполагам, че то най-вероятно не се е случвало или поне доклад не е стигнал до мен. Трябва да се вземат мерки с подобен род говорене, защото това, което направи господин Ганев в момента, граничи с престъпление. Не можеш с толкова лека ръка да излизаш и да говориш за аварии в АЕЦ Козлодуй, при положение, че вие дори не сте виждали какво представлява главна циркулационна помпа в АЕЦ Козлодуй, господин Ганев. Вие нямате идея за какво говорите въобще. Свалете си ръцете от АЕЦ Козлодуй и си правете личния пиар с подобни простотии. Бе направен опит от Атака да сеят паника от Възраждане. Добре. От Възраждане да сеят паника сред българският народ. Искам просто и да е ясно, тъй като се свързах с АЕЦ Козлодуй, съвсем нормално не са уведомени всички, защото имало задимяване във връзка с омасляване на топлоизолация. Въобще не е имало прекъсване на работата, въобще не е имало такъв голям инцидент, за какъв се говори. Лично присъствах на пуска на блок 6 на 28 миналия месец в събота. Блока беше въведен в експлоатация според плана, който беше направен, така че тази спекулация, която ви отправихте в момента в пленарна зала, е откровенна лъжа.
Явно от тук нататък групата на Възраждане трябва да ги наричаме куковци. Ако нахалството и цинизма имаха криле, вие щяхте да кръжите непрекъснато в тази зала. Много лесно може да бъде доказано. Тези емоционални изявления сега тук просто са излишни. Ще се види. Затова и питахме заместник министър-председателя. Той коректно каза, че ще провери. Като се провери, ще се види истина ли не е ли. И това ще стане ясно още следваща седмица. Абсолютно е излишно да коментираме в момента и да влизаме в подобни нелицеприятни квалификации и всякакви още други неща. А иначе днес по време на редовния блицконтрол вицепремиера Асен Василев обясни още, че компенсацията за горивата ще се извършва при издаването на касовия бон. Що се отнася до настаняването на украинските бежанци и средствата, които се отделят за тях, той каза, че парите идват от неусвоени оперативни програми, а тези бежанци, които са настанени в ведомствени бази, за тях се плаща по 15 лева на бежанец на самите ведомства. Бази. И последната тема, която беше разгледана днес, беше свързана с градушката край Садово. Земеделският министър беше повикан и дойде тук в Народното събрание, като обясни, че противоградова ракета не е била изстреляна заради самолет от гражданската авиация и че ще има обезщетения. Това е за сега от Народното събрание. Милена, благодаря ти. Ние след малко ще имаме репортаж точно от земеделците, които протестират в Садово. Благодаря ти за включването. Служители в затворите и съдилищата излизат на национален предупредителен протест в 18-та града на страната. Протестите са предвидени по различно време в различните градове, а на места към тях ще се присъединят и служители от системата на МВР и пожарна безопасност. В този час такъв протест се провежда пред сградата на областната дирекция на МВР в Благоевград, откъдето включваме Владислава Миланова. Добър ден, за какво настояват протестиращите? Добър ден, здравейте. Ние се намираме пред полицията в Благоевград и точно така към служителите в затворите и съдилищата в Благоевград се присъединиха и служители на МВР. Протестът е под наслов Продължаваме протестът. Той е мирен, а в него се включват служителите, които не са на работа в този час, така че работата на институциите, в които работят, да не бъде възпрепятствана. Протести вече имаше в София, Сливен и Варна, а основните искания на протестиращите са за увеличаване на заплащането и подобряване на условията за труд. Но нека да чуем повече от това, което казаха протестиращите в цялата страна днес. Нищо не се е променило. В основата на проблемите стои недостойното заплащане на служителите в сектор сигурност. Голямото текучество на служители. Един стажант, когато започне работа тук, започва с стартова заплата приблизително около 800 лева. Вече след като бъде назначен на работа, отива на 1200 лева и няма желаещи, които да работят. Само при нас не отговарят възнагражденията за функциите, които изпълнява. Мога да ви конкретизирам и да ви дам пример с една продавачка в квартален магазин. Настояваме за минимум 25% увеличение на заплатите. Униформите са под всякаква критика. Цената им е безумна, а пък насреща няма никакво качество. Нашите условия на труд са абсолютно същите като на задържаните лица, т.е. един вид ние изтърпяваме наказание като тя. Отсъства политика по отношение на проблемите с прането, с корупцията, с агресията, с управлението на работната сила, порочните обществени поръчки. Служителите в затворите в България са поканени на среща в Министерството на правосъдието днес от 16 часа, а преди минути министър Асен Василев заяви, че за секторите, където е предвидена реформа, ще бъдат отпуснати средства. И все пак, ако не са удовлетворени от исканията си, протестиращите възнамеряват да се съберат и в София на 12 юни. Благодаря, Велислава, и на теб за включването. Министърът на транспорта и съобщенията Николай Събев е на граничния пункт Капитан Андреево заради опашките. Работното посещение е във връзка с утежнената ситуация по повод поемането от държавата на фитосанитарния контрол. Министър Събев се срещна с заместник министъра на търговията с ресор Митници на Турция Туна Турагай и управителя на Одрин. На пункта министър Събев беше посрещнат от недоволни
колони български превозвачи, които за кратко блокираха движението там. На пункта е Цанка Семерджиева. Каква информация ще ни съобщиш, Цанке, до момента? Добър ден. Протестът на превозвачите продължава и в този час. Преди минути те блокираха пункта и от него на практика е невъзможно да се излезе. Недоволните превозвачи обясняват, че ще останат тук, докато министърът не дойде при тях, за да разговарят. Неговото посещение тук пък е поредното, откакто възникна кризата с хладилните камиони. До нея се стигна, след като държавата прекрати договора с частната фирма, която се грижеше за фитосанитарния контрол. Сега пробите, които се вземат на около 10% от камионите, отиват до лабораторията в столицата, а това отнема часове. Според превозвачите на турска страна има камиони, които са вече 6-ти ден там. Чуйте какво казаха по-рано през деня. Чакаме повече от 6 денонощи. Дали е причината лабораторията, дали причината е големия трафик, дали причината е малкият капацитет на пункта, няма никакво значение. Важното е, че българските шофьори, не само българските, шофьори от цяла Европа, седят по 6 денонощи, което за нас е недопустимо. Какво настоявате да се случи? Настояваме тази граница да почне да работи като хората. Искаме нормална комуникация, искаме нормални действия, искаме действия, които да бъдат предприети спешно и да бъдат решени тези проблеми. Няма как 6 дни тук да престояват камионите, разбирате ли? Това е все едно, вие затваряте тази граница буквално, без да сте осигурили алтернатива. В момента движението беше освободено. Колите, които излизат от пункта, могат да се движат спокойно. Ние оставаме тук, за да видим какви са резултатите от срещата. Да, видяхме наживо каква е обстановката в момента на капитан Андреево. 100 дни от войната в Украина, Русия удържа тактическа победа в Донбас, но на много висока цена. Данните са на британското разузнаване. Според президента Володимир Зеленски, 20% от Украина вече е под руска окупация. Трябва да сме готови за продължителни военни действия, каза председателят на НАТО Йен Столтенберг. Още за хода на сраженията, 100 дни след началото им, в следващата минута. Киев изглежда спокоен. След първоначалния шок и милионите напуснали украинската столица, през април част от тях се върнаха. Все още им е вечерен час, но той започва в 23 часа. Сирените от няколко седмици са тихи, но указанията на къде са най-близките бомбоубежища стоят. Според последните данни, Русия продължава да засилва натиска в източна Украина. Особено тежка е ситуацията в Северодонецк. Там се водят улични боеве. Военни и цивилни се укриват в местния химически завод. По думите на губернатора на Луганска област, където се намира Северодонецк, 80% от града се контролира от руснаците. Ситуацията в Донбас не се е променила през изминалите 24 часа. Бележим частичен успех в битките за Северодонецк, но все още е рано да се каже. Там и в съседните няколко населени места, Лисичанск, Бахмут, положението е най-тежко. Има още много градове, където мощните руски атаки продължават. Руската армия използва цялото си налично въоръжение. Изобщо не щади хората си. За сериозни разрушения се съобщава и в Лисичанск. По-активни сражения се водят и в околностите на Славянск и Краматорск, съобщи управителят на Донецка област. Предприета е офанзива към Светогорск. От началото на инвазията Русия твърди, че така нареченото освобождаване на Донбас, който включва Луганска и Донецка области, е сред основните приоритети на Москва. Според анализи на военни експерти обаче, след офанзивата в Луганска област, Русия няма да има възможност веднага да атакува съседния Донецки регион. Подробностите по шестия пакет европейски санкции срещу Кремъл, който включва и петролно ембарго, вече са уточнени. Споредни наказателни мерки срещу Русия излезе и Вашингтон. Санкционирани са редица държавни служители, от които е говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова. Порочната практика на санкциите само ще влуши икономическата ситуация в глобален мащаб и ще застраши продоволствената сигурност, каза руският посланник във Вашингтон. Стрелба по време на погребение в Расиин, щата Уисконсин. Информацията за броя на жертвите и ранените е противоречива. Според някои американски медии има само ранени, докато други твърдят, че са убити поне петима души. От местната полиция потвърждават за тежки инцидент, но няма подробности. Районът е отцепен и се води разследване. Няколко часа по-късно в специална реч президента Джо Байден призова Конгреса да приеме строги мерки за носенето и притежанието на оръжие.
Предложенията му включват забрана за определен вид боеприпаси или промяна на възрастта, на която те могат да се купуват, както и възможността производителите на оръжие да носят наказателна отговорност за изделията си. Не става дума да се отнемат нечии оръжия или да се стигматизират изрядните собственици на оръжие, но този вид насилие трябва да спре, каза Байдън. Темата за оръжията в Съединените щати отново стана актуална след масовата стрелба в училище в Тексас, при която загинаха 19 деца и двама учители. Този път трябва да отделим време, за да направим нещо. И този път е време сената да направи нещо. Но както знаем, за да се случи това, имаме нужда от поне 10 сенатори, републиканци. Подкрепям двупартийните усилия, които включват малка група от демократи и сенатори, републиканци, които се опитват да намерят начин. Но, Боже мой, факт е, че мнозинството от републиканците в сената не искат нито едно от тези предложения дори да бъде обсъждано или да се предлага за гласуване, намирам за безотговорно. Не можем отново да подведем американския народ. 40-годишна жена загина при тежка катастрофа до град Златарица. Инцидентът е станал рано тази сутрин. Огледите на мястото продължават все още. Мирела Дончева е там. Челно ли са се ударили колите? Мирела, какво е станало? Здравейте, започвам първо с това, че буквално преди няколко минути пътят беше разчистен и освободен за движение. Огледите на място продължиха повече от 5 часа. Инцидентът е станал около 7 часа тази сутрин на права отсечка между Лясковското село Мердания и град Златарица. Както каза и ти, за съжаление на място е загинала 40-годишна жена, която е била зад вулана на единият автомобил. Другият водач е с фрактура на крака и е откаран в болница. По случая е образувано досъдебно производство. Както виждате, на място има само останки от разпилени автомобилни части. Движението се осъществява нормално. Благодаря ти за включването. И тази сутрин земеделски производители блокираха пътя Пловдив в Хасково при разклона за село Чешнигирово. Те настояват за ефективен работещ регламент, който да им осигури финансова помощ за възстановяване на щетите от градушките. Хората искат действащите наредби за подпомагане да бъдат актуализирани и да са от помощ на стопаните. Три дни след градушката щетите по нивите край Садово и Чешнигирово се виждат ясно. Само за днес от този масив ще изсвърнем стока сигурно над 3 тона и половина. За да потърси подкрепа, Ангел се включва и в протеста на колегите си, които отново затвориха с земеделска техника главния път и символично демонстрираха как пият студена вода. Защото нямам средства да се изхранва. Дал съм 100 000 лева за 100 декара земя. Никой не идва да каже кой ще даде някой лев за тази цялата глупост, която се извърши. От Министерството на земеделието апелираха всички земеделски стопани, които са засегнати от градушката, още днес да подадат заявление за финансова помощ. Срокът е 7-дневен. От днес комисиите вече започват оглед на първите лица, които вчера са подали тези документи, за да може да се види какви са щетите, по какъв начин са щетите нанесени. Нужна ми е някаква помощ на време, сега, в кратки срокове, наистина в кратки срокове. Не ми трябва помощ на Коледа. От Държавен фонд Земеделие обясниха, че има извършени плащания за щети, нанесени от градушки през миналата година. Стойността, която е изплатена миналата година за градушка през август месец, е на стойност 1 973 000 лева. Тази сума е преведена декември месец на земеделските производители. Стопаните ще бъдат компенсирани за това, че полет на пътнически самолет е осуетил противоградната защита, обяви днес в парламента министър на земеделието Иван Иванов. Той препоръча стопаните да подадат заявления, за да може държавата да изплати тези обезщетения. Тази година за първ път направихме компромиса да платиме под 100% пропаднали площи. Призоваваме земеделските стопани да застраховат своята продукция, защото държавата всяка година покрива 65% от сумите, които те плащат за страховки в различни вариации. Само в община Садово до този момент са подадени 13 заявления за 430 декара поразени от градушката. Днес комисия започва оценка, като всеки парцел вече ще има и досие с снимков материал.
Във Великобритания тържествата за платинания юбилей на кралица Елизабет II продължават. След около час започва благодарствената служба в църквата Сейнт Пол. Кралицата обаче няма да присъства. В изявление на Бъкингамския дворец се посочва, че Елизабет II изпитала известен дискомфорт през първия ден. На службата кралицата ще бъде представлявана от сина си принц Чарлз. В Сейнт Пол няма да присъства и другият син на Елизабет II, принц Андрю. Вчера беше потвърдено, че той е дал положителна проба за COVID. Снощи кралицата участва в специална церемония по запалване на юбилеен маяк. В същия момент в цялото кралство бяха осветени с хиляди фенери в чест на Елизабет II. И Съединените щати пътува изложба на артефакти, свързани с поп-културата. Това е частна колекция, чийто собственик иска да сподели предметите, които колекционира с колкото се може повече хора. Не искам пари, казва той. Това е моят начин да направя света по-добър и да дам на хората възможност да се докоснат до история, свързана с живота им. Китарите на принц, Джери Гарсия и Джон Ленън са сред най-интересните предмети, а сред най-ценните е свитък с емблематичното произведение на Джек Керуак «По пътя». Той е купен през 2001 година за повече от 2 милиона и 400 хиляди долара. Освен вещи на популярни личности, в колекцията има и предмети, свързани с политиката и спорта. Статуя на Жан-Батист Молиер беше открита в парижкото предградие Версай. Събитието отбелязва 400 години от рождението на великия френски драматург. Статуята на автора на Скъперникът и Тартюф се поставя за първи път в Версай. Тя е монтирана в горичка край автогарата и тежи 250 кг. Височината й е 1,80 м. На откриването присъства и скулпторът Ксавие Веян. Събитието напомня факта, че Молиер, протеже на Луи 14, е поставил пиесите си и в градините на двореца Версай по време на кралските забавления. Истинското име на прочутия драматург, режисьор и актьор е Жан-Батист Поклен. Във Версай започна и традиционният месец на Молиер, който представлява театрален фестивал. Отново ще бъдем заедно в новините в 18. Вижте сега прогнозата за времето и спортните новини. Останете с БНТ.